когато ние изпращаме покани до медиите, не изпращаме до тези, които са финансирани отвън и от чужди фондации, като Капитал, Дневник, Клуб Z, Медиапул и други подобни метастази. Сега, доколкото разбирам, тук също има такива. И аз ще помоля колегите, при цялото ми уважение към тях като личности, просто да напуснат пресконференцията на Възраждане, защото не желаем да бъдем отразявани и не желаем да бъдем дори в една зала с служители на медии, които изкривяват общественото съзнание, манипулират го в полза на чужди държави и са финансирани отвън. Давали сме и ще продължаваме да даваме информация и интервюта на чужди медии, защото е логично и нормално, ние не сме изолационисти. Но на такива, които се представят за български, а реално са чужди, защитават чужди национални интереси, не. Нашият морал не го позволява, принципите ни и честта ни не позволява въобще да общуваме с подобни жълто-кафяви отходни канали на Американското посолство. Така че много моля представителите, ако има такива, а виждам, че има, да напуснат. Много моля да напуснете. Няма да има пресконференция иначе. Това са американски радиоточки. Ако ние искаме да разговаряме, ако ние искаме да разговаряме с американците, ще си направим среща с Херо Мустафа. Не мислите ли? Единственият мандат, който Възраждане ще подкрепи, е мандатът на Възраждане. Възраждане е готов с свой състав на кабинет. Възраждане е готов да, е готова да вземе третия мандат, ако разбира се президента реши това нещо. Сега в момента, доколкото разбирам, ще започнат някакви преговори да се водят. Аз останах изключително изумен от състава на преговорния екип, който е определен. Честно казано, доста ме развесели. Но това, което ние ще направим пък на своя ред, е да дадем един преговорен екип, с който започнем разговори с всички останали политически сили в парламента по отношение на най-важния въпрос към настоящия момент за влизането на България в еврозоната. Тоест, вие считаме, че преговаряте, така ли? Считаме, че това нещо ще унищожи българската държава и българската економика. Наясно сме с това, че в парламента, като изключим Възраждане, всички останали са за унищожаването на българския лев и за приключването на българската финансова независимост. Но, тъй като едно е тяхното мнение, друго е мнението на българските избиратели и заради това смятам, че ако тяхното мнение е такова, а нашето е обратното, най-добрият измерител на общественото настроение действително ще бъде един референдум за това. Смятаме, че трябва да има такъв референдум и ще търсим подкрепата на всички останали да се свика, и то по лесния начин, в парламента, знаете, с минимум 48 депутати става това нещо, референдум. Ако това нещо не се случи, тръгваме да събираме подписи така, както ни го разрешава българско законодателство. За да не допуснем унищожаването на българския лев. Ще влезете ли в парламента сега в такъв случай, след като няма да преговаряте за кабинет? Влизаме в парламента, естествено. Българския парламент не определя това. Борисов заяви, че дори с вас има общи теми, като например социална политика. Ще говорите ли с ГЕРБ по такива теми, които са общи между двете партии? Сега, едно е какво е казал Бойко Борисов, друго е какво прави неговата партия. Мисля, че там точно специално по отношение на социалните политики точно господин Борисов трябва да мълчи, а не да говори. А ще носите така, че какво се казва едно, какво ще се прави е съвсем различно. Ние сме видели за 12 години тяхната социална политика, че не е социална, а антисоциална. Ще носите ли отговорност, ако няма кабинет? Вие ще носите ли отговорност за Възраждане? Колега, нека да не се надвикваме. Ще носите ли отговорност? Възраждане е готово да носи отговорност за управлението на страната. Ако няма кабинет? И сме готови, ако няма кабинет, отиваме на нови избори. Не, ще носите ли отговорност, че проваляте правителството? Кое правителство? Което би могло да се сформира на някакъв принцип. Вижте, това правителство в момента се сформира в Американското посолство. Разговорите там не спират и продължават. Специално в областта на медиите сме, пък и не само в медиите. То това е въпрос също така за политиките, които се провеждат в политическото пространство, партиите, така наречения граждански сектор, неправителствените организации. Подготвили сме един законопроект, който между другото е доста успешно работещ в Съединените щати от 1938 година насам. Той предвижда всяка една такава така наречена медия да се легитимира като чужд агент. По подобен начин американците легитимираха руския телевизионен канал Russia Today или Russia Today, както е на английски, както и китайския държавен канал, който излъчва специално за китайците зад граница, като съответно агенти на Русия и агенти на Китай. И това е нещо съвсем нормално. В крайна сметка това са чужди медии, издържани отвън. Смятаме, че по същия начин съвсем логично и нормално би било Дневник, Капитал, Клуб Z и Медиапул да бъдат с такова
определение като агент на Съединените американски щати. Не смятате ли, че за да стане ясно, за да, и всички други, да. Американското лоби в българската политика няма да ни подкрепи. Естествено, че няма, да ни подкрепи, но това, което нашите избиратели са ни дали като възможност, ние ще го направим. Ще дадем тази възможност на българските законодатели, законотворци, да се проявят в посока на защита на българския национален интерес и изсветляване на медиите или в обратната посока. Защото много пъти са коментирани медиите на Пеевски, които нямат никаква разлика с медиите на Прокопиевски. Никаква разлика. Ми едно и също са, едните и другите са едностранчиви, едните и другите заблуждават, създават фалшиви новини. Никаква разлика няма. Пеевски ли? И то ли е американски агент? Не, говорим за начин и за стандарти, по които се създават така наречените новини в България. Пеевски, ако получите третия мандат, ще разговаряте ли с някоя партия? С коя? Ще търсите ли подкрепа и откъде? Ние ще предложим политиките, които до сега сме предлагали. На първо място защита на българската финансова независимост, за да не се допусне унищожаването на българския лев. На следващо място антиинфлационни мерки, такива каквито смятаме, че предложихме още миналата година, декември, после януари и феврари, не бяха приети. Няма да ги разказвам, защото многократно сме ги казали по време на кампанията. Имаме и законопроекти в тази посока. На следващо място видяхте, някак си така изведнъж след изборите избухна новината, че България намалява с близо 1 милион души за последните 10 години, макар че официалната статистика не отчита реалните числа, те за съжаление са още по-драматични. Имаме предложена и готова демографска програма, която ще предложим, за да се приеме, защото в противен случай след 10 години няма да коментираме каква коалиция ще ни управлява, ще коментираме дали сме паднали под 5 милиона или сме малко над 5 милиона. И тоест, това... да разбираме, че всяка партия, която подкрепи тези идеи, така ли? Партньор, а ще застъпите ли отново антинатовската и антиевропейската теза? Вижте, ние винаги защитаваме и ще продължаваме да защитаваме българския национален интерес. Членството на България в НАТО унищожава българския отбранителен потенциал. До момента три пъти е намалял отбранителния ни потенциал за периода след 2004 година, откакто сме членове на този отбранителен уж договор. Да не говорим за това, че Европейския съюз нанесе многократно повече щети финансови на българската държава, отколкото ползи. Да не говорим, че за 15 години откакто сме в Европейския съюз, населението на България намаля с 1 милион и половина души. Когато на нас не се обяснява, че това са безалтернативни неща, всъщност това е подмяна на истината. Това не е антинатовско и антиевропейско говорене. Първо, Европейския съюз и Европа са две различни неща. И второ, извинявайте, обаче това е пробългарско говорене. Защото ние говорим през цялото време само единствено за българския интерес, за българската икономика, за българските финанси, за българската демография. А отсреща получаваме едно единствено нещо. Ама вие сте против НАТО и против Европейския съюз. Това не е сериозно. Просто не е сериозно. Ние не чуваме нищо в посока на решаване на проблемите, за които говорим само единствено ние. Как вие разбирате? България няма нужда от евроатлантическо правителство. България има огромна нужда от българско правителство, каквото няма от десетилетия наред обаче, за съжаление. Благодаря много. Имате идея да го ви казвате. Ще ни казвате.